точка 2.1 от приложение номер 1 думите Национален статистически институт се заменят с ГДГРАО към МРРБ. Заповядайте. Благодаря, господин председател, уважаеми колеги. Имах вече възможност да говоря по тая тема, че закона, уреждащ гражданската регистрация, определя ГДГРАО като орган на държавния орган, който се грижи за тези работи. И поради това, че резултатите от статистиката са много приблизителни, голяма част от българските граждани не се преброиха, докато този държавен орган има по-точни, по-конкретни методи да определя избирателни списъци, живи, умрели, пътували, напуснали, прибрали се. Предлагаме мусли да бъде заменен от ГДГРАО. Имате думата, госпожа Йорданова. Благодаря, господин председател. Това е предложение, което се прави по процедура между първо и второ четене. Същевременно това е едно от правилата, които имат фундаментален характер за това как действа нашата избирателна система. Защото, нека да обясним, с тази привидно кратко изменение, всъщност ние променяме базата, на която се изчисляват мандатите в многоизбирателните мандатни райони, в многомандатните избирателни райони, извинявайте, изморена съм. Т.е. как да се изчислява, дали въз основа на последното преброяване на населението в България или съобразно регистрите в главна дирекция ГРАО, т.е. в регистрите, които се съдържат в Единната система за гражданска регистрация в Република България. А предполагам, не става ясно дали съобразно постоян или настоящ адрес. И в това има детайли. Колеги, това е принципен, фундаментален въпрос. Той изисква мащабен обществен дебат. Това не е технически въпрос. Абсолютно не е допустимо да става между първо и второ четене без дебат, без наличие на данни, съпоставителни, какво би означавало по единия подход, какво би означавало по другия подход, без да имаме становище нито на Националния статистически институт, нито на главна на Министерството на регионалното развитие, към което е главна дирекция ГРАО и въобще без да могат да се обмислят и спокойно да се обсъдят всичките импликации на подобно предложение. Ние остро възразяваме срещу такъв подход, няма да го подкрепим и считаме, че е недопустимо по такива въпроси да се подхожда по този начин. Благодаря. Друг член на комисията? Господин Василев, заповядайте. Благодаря, господин председател. Нека да си дадем сметка какво означава това предложение. Това означава многомандатните райони да се изчисляват на база 6 милиона и 600 хиляди избирателя. Което е повече, отколкото имаме възрастни на територията на страната, според преброяването. Много е ясно, че списъците в ГРАО са непълни и грешни по минимум два показателя. Първо, те не отчитат български граждани, които живеят в чужбина. Дали са в страната или в чужбина, тъй като постоянни адрес е постоянен адрес. И съответно, това означава, че много области, които примерно имат непропорционално граждани в чужбина, ще получат по-голяма тежест, въпреки че няма граждани в страната. Второто нещо обаче е много по-притеснително. ГРАО нямат начин и механизъм да заличават в списъците хора, които са починали в чужбина. Освен ако техните близки не са подали. На статистиката тези хора не ги брои, защото ти ако си починал в чужбина, няма как да се преброиш в преброяването. Докато в ГРАО си седиш, докато някой не подаде заявление за заличаване от регистъра, което ако някой е починал български гражданин в чужбина,
особено последните 30 години, и негови близки не са подали такова заявление, тези хора продължават да седят в списъците като мъртви души. И това да се пренаправят списъците по този начин, без даже да се отчете тези хора имат ли валиден документ за гласуване, което би помогнало участие с мъртвите души. Но това означава интеграция с масивите на МВР, да имат валидна лична карта, валиден паспорт. Без да се отчете дали са на територията на страната или не са на територията на страната, което, пак казах, може да послужи като основа за район чужбина, дали по списъчен състав, което би било по-правилно, или по, на база хора, които реално са гласували в чужбина, да се използва. Това са неща, които трябва да бъдат внимателно обсъдени и списъците трябва да бъдат почистени. Ние имаме направено преброяване. На база на това преброяване трябва да се прекроят многомандатните райони. Сега е момента наистина да се проведе широк обществен дебат и да се види това как може да се интегрира с район чужбина, как може да се интегрира с масивите на МВР и да се изчистят списъците от мъртви души. Но в момента ние да пренаправим многомандатните райони на база на списъците на ГРАО, които знаем, че са грешни. Защото те съдържат много български граждани, които не живеят на територията на страната и не са заличени списъците, тъй като са починали в чужбина. Това според мен би било абсолютно изкривяване на изборите и не само. От тук нататък това може да има и последствия за представителността на вота, за доколко вота въобще, нали, българските граждани го приемат като валиден изразител. Това е наистина много сериозна разпоредба. Ние сме за да се отвори този дебат. Даже имахме предложения в тази посока. В момента да тръгнем за отваряне на този дебат, според мен, в колко е часа в момента? 5:10 сутринта. Без реално обществено обсъждане би било пълна лудост. Други мнения, колеги? Заповядайте, господин Хамид. Според вас до сега многомандатните райони на базата на кое преброяване точно бяха определени, господин Василев, според вас? От кога е това? И 10. 10, 11. Така. Вие казвате, че щом надлежният държавен орган не си е свършил работа, ние трябва да изземем тая работа и да я свършим ние по едно преброяване, което няма как да е точно. Много хора не се преброиха. Сам казахте, че има много хора в чужбина, които не са успели да се преброят. Искам да питам какво общо има това, дали определени хора имат валиден документ, валидна лична карта или паспорт или нямат. В изборния кодекс е уреден реда, при който ако някой няма валиден документ, се снабдява със съответното удостоверение в деня на гласуване от полицията, от съответното РПО и се гласува. Тоест, какво значение има това за определение на самия район? Ами, това, което казах, че има хора, които са починали в чужбина, съответно не са премахнати от списъците на ГРАО. Един начин част от тези хора да бъдат премахнати, те ако са починали, няма как да са се подновили личните документи, които все пак имат повечето случаи, не всички, защото имаме още и зелени паспорти, валидни, безсрочни. Но все пак повечето лични документи имат срок на срок, в който изтичат. Може ли да... Но пак казвам, не е сега според мен момента да водим този дебат. Това е доста сериозен дебат, който трябва да се проведе след широко обществено обсъждане.
Статистиката не ви казва кой къде живее, а ГРАО казва кой къде живее. Не, чакайте малко, чакайте, моля ви. Чуйте ми разсъждението, аз няма да налагам мнение. Искам просто да поразсъждаваме. Кое може да бъде 100% сигурно, ако се стегнем, примерно, хванем се за ръце и започнем да ги подреждаме нещата? Това, което може да бъде и теоретично и практически 100% сигурно, е ГРАО. Ако ГРАО си свърши работата, ние ще имаме 100%, вие ще знаете къде живее брат ми. Аз искам вие да знаете, всички да знаете. Докато статистиката винаги има някакви вариации. И сега, ако ние сме коректни хора, ей сега трябва, ако допуснем, че го приемем това предложение сега, веднага още утре да внесеме, ако щете заедно да го внесеме, предложение за изменение и допълнение на Закона за гражданската регистрация и да вържем веднага регистрите на МВР и на ГРАО като за начало. И да видим какво още трябва да се направи. И наистина, това не е камъче в обувката, това е скала в обувката, да вземем да извадим най-накрая. Защото наистина и ние искаме да има яснота. И да се знае кой къде живее, умрели ли са, живи ли са тия хора и така нататък. Мъртви души. Защото вижте, докато не го решим това проблем с ГРАО, ние ще живеем в някаква агония и ще се подозираме непрекъснато, да нямаме интерес от това. Така че, моето предложение, пак казвам, ако решим да го подкрепим сега, то ще се дебатира в петък, сигурно ще има и общество. Добре, понеделник, във вторник, когато искате, когато се свика. Хора, ако с кола съм, бе, няма... Добре, няма да е в петък, ще е в понеделник. Добре. Не се фащайте за думата. Наистина го мисля в момента човешки. Добре, айде, аз се ангажирам да видим какво предложение можем да направим за изменение на Закона за гражданската регистрация, пък ще ви го дадем на вас, който иска да го подкрепи или да го редактира и така. Но това ми е мнението. ГРАО би било истината, а не статистиката. Заповядайте. Еми, нищото свършихме и заради това се отпуснахме. Давайте, ми, не само, не става въпрос. Колеги, аз наистина ли най-добросъвестно, наистина ли считате за редно този фундаментален въпрос да се обсъжда, да се приема между първо и второ четене, защото виждам, че натам сте тръгнали без обществено обсъждане, без да си мина на първо и второ четене, без да знаем данните всъщност какво ще покажат и до какви последици ще имат. Колеги, това е традиция. Ние се отказваме с лека ръка от традицията, с намерение за някакви бъдещи изменения, които на всичкото отгоре ще изискват и организационни и технически действия, за да се случат в бъдещето някакви неща. Защо го правим? Поредната крачка да взривим доверието в изборния процес. Ма кому е нужно това? Ако сте решили да показвате мускули и напук на всички аргументи да приемете каквото сте си решили, направете го. Ма да е ясно, че това е причината, а не че има някакъв разум. Защото наистина това в момента е дългогодишна традиция. Кое? Да, на база начина на определяне. И ние с лека ръка, без дебат, съгласете се, че е без дебат, без данни. Съгласен сме, госпожо. С лека ръка го захвърляте. И всъщност, още една крачка в подкопаване на доверието към изборния процес. Нали тръгнахте с обратните заявки? То, ако се приеме това предложение, в момента просто няма да се променят мандатите. Просто няма... Е вярно. Ако това предложение се приеме, това означава пълно прекрояване на всички мандати. Защото мандатите са базирани на преброяване към момента. А не на ГРАО. Ние тръгваме и прекрояваме всички мандати на данни, които ни казват, че имаме 6 милиона и 600 хиляди избиратели на територията на страната. Това е което ще приемем в момента, ако го гласувате.
Благодаря, господин председател. Действително, аз искам да обърна внимание на две неща. Първото е, че зад един безобиден уж ЗИД с 10 текста, вие брутално окастихте изборния кодекс. Брутално. ЗИД с 10 предложения, то в момента е нещо тотално различен. Това е закон с 400 текста и отгоре. Вие му видяхте сметката. И действително, стигнали сме до едно предложение, което никак не е безобидно. Както и госпожа Йорданова и господин Василев казаха, това тотално преобръща системата, това е разпределение на мандатите и надали днес някой си дава ясна представа или може да се даде ясна представа как ще се отрази едно такова предложение на практика. Аз ще изчакам председателя да се консултира с госпожа Танасова да си довърши изказването, защото във втората част ще бъде конкретно към председателя. Господин председател, действително това нещо отива за понеделник. Нека да преустановим това мъчение тук. Да се преведем, да си починем поне 2 часа, защото има две нови тежки групи предложения, които са на Демократична България и на ДПС. Утре можем спокойно да се съвем и ако действително нещата отият за понеделник ще може да си го разгледате в зала. Ще има малко време да се помисли върху това предложение. Нека има малко разум. Извинете. Аз все пак съм длъжен да подложа предложението на гласуване, колеги, и се надявам, че ще има здрав разум и време за размисъл, за да го премислиме. Пак, каквото и да е сега гласуването, залата ще реши друго. Или... И ще има време да помислим. Имаме нужда да помислим. Сега съм длъжен да го подложа на гласуване, за да може да изкараме законопроекта и да ни е чиста съвестта. Който подкрепя предложението, може да гласува. Предложението на господин Мустафа Карадая за Националния статистически институт се замества с ГРАО. Направихте ли? Защото не ми прозвуча така. Но окей, добре. Който е за прекратяване на заседанието, моля да гласува. 8 против. 12. Благодаря ви. Подлагам предложението на Мустафа Карадая. Който подкрепя предложението, моля да гласува. 1, 2, 4, 5. 5 за, против. 8, не, 7 против, въздържали се. Колко сме? 6. А не, 5, 6, 7, 8. 8. Предложението не се приема.